А сега в дясно погледнете, скъпи гости, това е прочутият Босфор. И в далечината погледнете, зад кораба виждаме едни остри минарета. Ние след един час там ще бъдем. Това е синята джемия. Там е осмото чудо на света, църквата Света София. Край Босфора шум се вдига. Ето Симеон пристига. Симеон два пъти е пристигнал тук. И без малко да превземе града, посреща го византийският патриарх и му казва, не може да има по-голям грях от това, християнин да пролива християнска кръв. Да, скъпи гости, вече сме в средата на моста. Въженият мост се казва. Още се казва мостът на Сулейман Демирел, защото е построен през негово време. Чували сте го това име, нали? Той още е жив, 90 годишен, с голяма и умна глава. Много знае. И много е такъв весел човек, винаги е усмихнат. Това карикатуристите му правят най-различни там карикатури. Той им се смее. А днешният ги дава под съд Ердоган. Да, казах, мостът има още една функция. Това е Булка и Стъкърва. Идват на моста, едната на единия край, другата на другия край и казват, ще се хвърляме. Добре, казва Булката, но тя казва първо ви. Тя се хвърля, след това Булката почва да играе гъбеки.